Рулът е готов за действие, Райдър, сър! Много сте бързи! Една добра новина, чикалете снесло яйце. Готино! Има и лоша новина. То се е търкунало и сега е в града. Да го хванем преди да се щупи. За тази мисия ще ми трябва Роки. Ще използваш щипката, за да хванеш нежно яйцето и да го пренесеш до чикалета. Зелено и старт! Добре, без патру, поема контрол. Това не трябва да е тук. По-добре да го занеса на дядо. Здравейте, кмете! Какво има? Страхувам се, че не. О, къде? То къде? Може да е моето пернато внуче. Здравейте, кмет Гудуей! Здравейте, пес Патрул! Това е яйцето! Роки! Клещи! Се го хвана! О, не! Следвайте чайката! О! Хайде! Моето внуче е голям скопило! Хвани го, Роки! Клещи! Ей, Райдър, какво става? Даринг Даниекс, имаш си компания на борда! О, да! Виждам го! Рабъл, трябва ни нещо меко, за да приземим яйцето! Аз знам какво да направя! Спусни се леко и бавно, Даринг Даниекс! Здравейте, кмет Гудуей! О, не! Не гледай! Яйце, чудно хващане! Да! О, благодаря, Рабъл! Чикалета беше така оплашена! Гледайте целите епизоди на Пес Патрул по Nickelodeon!